ако брака не завършва в Христос, в Светата Евхаристия, т.е. тези, които са двама и ги венчаваме в църква, но техния брак не завършва в Христа, то аз се съмнявам, че това е таинство. Това чинопоследование, което го имаме днес, е възникнало при хора, които имат пречка да бъдат заедно на Светата трапеза в литургията. Това, което е останало като символ, чашата, виното, което младите изпиват, е било всъщност Евхаристията в църквата. Тези двама отиват да станат едно в Христа. Днешното последование не води към тази цел. И следователно аз ви питам, християнски брак ли е онзи, който не завършва в Светата Евхаристия? Нещо друго. Църквата, особено в България, за жалост, идва мъж и жена, мъжът е малко по-стар, жената е малко по-млада, искат да се венчават. За мъжа е втори брак, за жената е първи брак. Църквата, за да не ощети радостта на единия, който се венчава за първи път, ги венчава като първи брак. Но много често се оказва, че младата жена, която се венчава за този по-възрастен мъж, е развела. Го е развела. Следователно, църквата узаконява едно прелюбодеяние. И там сме стигнали, като ние не се отнасяме сериозно към брака. Тоест, има много неща, които сме ги институционализирали, направили сме ги повече като ритуал, а всъщност те не са. Тоест, брака или е християнски, или е в държавата. Християните никога не са осъждали брака в държавата. Но ако е християнски, младите отиват при епископа или при свещеника, той ги благославя, те започват заедно да се спасяват в Христа. Ако не, има си граждански брак, който е също легален. И вижте как, когато дойдете да се венчавате в църквата, то свещеника ви пита къде ви е документи за граждански брак и не ви венчава, при положение, че нямате такъв. Тоест, църквата признава брака, дори този, който е в държава.